Учителят Бенса Доно от Георги Томалевски. 20-та глава. Пътят до Варна. Съборът. Изненадата. Пеньо Киров и Тодор Стоименов тръгват от Бургас за Варна. Вървят братята като апостоли и дългият над 120 км път те изминават с повишено самочувствие. Мисълта, че отиват на събор, им вдъхва кураж, независимо от изпитанията на такова едно пътуване. По това време, 1900 година, страната, едва пробудена от турска робия, все още не е била много сигурна територия за такава екскурзия, а и портите на селските дворове след зале слънце продължавали да бъдат подпирани. Тези неща обаче не смущават Пеньо Киров, който похлопва за нощуване там, където вътрешният му глас е подсказвал. Пътниците посещават колибите на разни овчари, отиват и спят в заслони и пият вода от поточетата в крайните разклонения на Балкана. Пътуването е било цяла школа, особено за по-младия Тодор Стоименов, който много рядко е напускал града. Малко преди Варна, на около 50 км от града, горещината и неподходящото шаечно облекло оказали своето влияние на Пеньо Киров, изминал доста тежък и изморителен път. Той е спрял до една рекичка да почива и да се поосвежи, като помолил Тодор Стоименов, като по-млад и по-малко уморен, да продължи и да се срещне на уреченото място с доктор Миркович, който идвал от Сливен. Така и станало. Учителят посрещнал сърдечно Тодор Стоименов и доктор Миркович, а късно в вечерните часове същия ден пристигнал и Пеньо Киров. На следващия ден започнал съборът. Учителят заедно с доктор Миркович се погрижили да превърнат в салон една по-голяма стая, която запълнили със столове. На уречения час тримата пътници заели своите места, като от време на време поглеждали към вратата, откъдето очаквали да се появят останалите поканени на събора. Вратата се отворила и за тях на голяма изненада влязал учителят сам с Библия в ръка и застанал до покритата с бяла покривка маса, като подканил тримата събрани към изпълнение на съборната програма. Учителят и тримата съборяни прочели най-напред молитвата, след това учителят прочел глава от Евангелието и започнал своята беседа върху избрани от главата стихове. Езикът, на който приказвал, бил съвсем достъпен и ясно проличавало как евангелският разказ се облича в символи и се приближава до езотерическото разумяване на Великото Слово. Душите на тримата първи съборяни ликували. Тази беседа за тях била не само неоценим дар, но и голяма чест, тъй като е била произнесена само за трима души. Ведно с въодушевлението и радостта, тримата ученици все още недоумявали защо ги няма другите съборяни. Нали на събора се стичат много хора? Дали няма някоя причина, която им е неизвестна? Когато беседата била вече към своя край, учителят, доловил вече мисълта им, казал: «Днес сте трима, но ще станете много. Вие обаче не знаете, че и сега салонът е пълен. Посетители, които вие не виждате, са заели празните места и слушат заедно с вас беседата. Решено е първият събор на Бялото братство в България да започне с трима посетители, които после ще станат хиляди». С препълнени от радост и възторг сърца, тримата ученици напуснали салона с надежда, че това дело, на което те са първите скромни ученици, ще даде обилни плодове и ще помогне на всички жадни души да намерят свещения път към истината. Едно от най-забележителните неща в този събор е трогателното поведение на скромност и толерантност, както и бащинската топлота, проявена от учителя. За да не лиши Тодор Стоименов от удоволствието да види юнашкия събор,
който се провеждал по същото време във Варна, съгласил се да иде с тримата ученици на една от юнашките игри, които се изпълнявали масово на открито. Учителят извеждал тримата си ученици рано извън града, държал им там беседата, това обикновено ставало на Ташлътепе, откъдето посрещали изгрева на слънцето, а няколко пъти след пладне ги придружавал до юнашкия събор и гледал с тях масовите юнашки упражнения. В тази първа и с историческо значение за развитието на обществото Бялобратство в България среща се подставят основите на едно дело, което когато и да е ще даде своите животворящи плодове. След първият събор през 1900 година следват няколко събори. Сведенията за тях са бегли и се отнасят главно за срещите от 1906 до 1908 година. Първият събор, за който знаем повече, е проведен през 1909 година. В протоколите, освен имената на присъствуващите, се срещат оригинални и ценни мисли. Ето някои от тях. Пътят на ученичеството, който е път на развитие, има слизане и възлизане. Целта на този път е да се постигне истината, а истината, това е всичката мъдрост, всичкото знание, което човек получава чрез страданията в живота. Ученикът трябва да знае, че ако няма слизане и страдание, няма да има възлизане. Който не може да слиза, не може да се усъвършенствува и да расте. Когато човек страда, същевременно страда и Бог. Това трябва да се разбира така. Щом една душа страда, тези страдания се отразяват и от Бога, поради което Бог се заема да помогне на тази душа. За да влезете в Царството Божие, трябва да станете като децата. Така е казал Христос. Без това човек не би могъл от време на време да надникне в тоя рай, но и да стане постоянен негов жител. То е все едно човек да иде на гости в една чужда държава, без обаче да е станал неин поданик. За да станете поданик на небето, трябва да се родите от духа. Тогава небето ще бъде готово да изпълни всички ваши желания. Но някога у някой ученик се явява желание да стане учител. Тогава той се спъва, защото има само един учител. Всички останали са ученици. Затова е казано: Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Гордостта е духовна болест. Горделивият търси своето право там, където то не съществува. Има, казва учителят в една от съборните беседи, голяма разлика между смирение и мекушавост. Смирението е качество на душата, а мекушавостта е страх. А на друго място пояснява. В пътя на ученика се явяват различни състояния. Когато е в добро настроение, той е под влиянието на небето, а лошото настроение показва, че той е изпаднал под влиянието на черната ложа. Тази ложа му дава такива черни и мрачни мисли, каквито човешкият ум не може да произведе. На едно от събранията, състояло се на 16 август 1909 година, учителят дал на присъствуващите 24 души следните три закона. Първи. Люби Господа Бога Твоего с всичкото си сърце, с всичката си душа, с всичкия си ум и с всичката си сила. В Него ще намериш Твоето здраве, Твоето блаженство. Втори. Люби ближния си като себе си. Така ще намериш основите на Твоето повдигане. Трети. Бъди съвършен, както е Отец Твой съвършен. Така ще намериш връзките на вечния живот, извора на всички блага.
По горните три закона учителят е дал и подробни разяснения. На една от срещите, станала на 17 август, учителят казва: човекът е цар, когато в случай на грях детронират. Когато човек сгреши, тогава той е впрегнат от духовете, а живее ли за Господа, той впряга духовете да му служат. Следователно, духовете заробват. Духовете могат да работят за човека, за да бъде той свободен. Друг съществен извод от разгледаните въпроси в срещата на същата година е следният. Както отделният човек, така и цялото човешко единство се развива. Развитието засяга възгледите, разбиранията на хората относно вечните неща, относно великите, неизменните закони на битието. Това, което е различно в различните времена, са само средствата, с които се тълкуват и изясняват тези закони. По времето на Христа, поради ръста на тогавашното общество и самата цивилизация, духовната култура е съвсем друга и апостол Павел е говорил истините по един начин, но след изминалите вече близо 20 столетия, ние ще говорим за същите неща с други думи и с оглед на ръста, до който е стигнало човечеството. На някого може да мине през ума въпроса: какво ще представлява светът след 20 милиарда години? Положението на човека тогава спрямо човека днес ще бъде в отношение, каквото е отношението между човека и жабата. Но ако обликът и човешката еволюция се мени, законите на живота и принципите остават неизменни. Това нещо учителят е изразил накратко със следното изречение. Светът се е изменил много от Павлово време, но по дух е останал същият, както е бил тогава. И нашите съвременни страдания някога ще изглеждат дреболии, защото това, което днес ви спъва, тогава ще изглежда играчка, не по-значителна от куклите на малкото дете. Ето защо необходимо е да познавате своето положение и да се не възгордявате, защото духовете ще ви бият немилостиво. За какво пък можете да се гордеете сега, щом още не сте господари на вашите мисли и чувства? Тъй каквито сте сега, заедно с вашето високо самомнение, ако ви турнат на един сериозен изпит, ще пропаднете и ще видите колко сте още слаби и несигурни. За много важни и съществени неща е говорил учителят на тази среща, от които ще цитираме само избрани неща. Пазете се от слабостта си да заповядвате един на друг, казва той. Пазете се, защото който налага на друг своята воля, друг пък ще му налага неговата воля. Знайте, че основата, върху която е построен пъкълът, е насилието. Тревогите и смущенията на този живот са сенки, привидения, които нямат никаква реалност. Затова е много важно да овладеете изкуството да промените своите мисли, от което ще се промени настроението. А щом умееш да промениш настроението си, ще промениш своята мисъл. На друго място в беседите е казано: не яж от Адамовото дърво, а опитай плодовете от дървото на живота. Това дърво е Христос. Всичко един ден ще изчезне, ще останат само твоята душа и Бог. Бог те чака на небето. Той те призовава със своето обещание. В утринната беседа на 18 август учителят, между другото, казва: в живота ще дойдат мъчнотии. Те могат да бъдат в физическото, в астралното или в умственото тяло. Ученикът трябва да побеждава тези мъчнотии, защото неприятели на нашата душа има в трите полета. Да призоваваме Господа и да не обръщаме внимание на ония шепнения,
които идат от черната ложа. Онзи, който люби Господа, не може да бъде спънат от ничия сила в развитието му. Господ е единственият, който е най-близо до нас. Той е на небето, на земята и вътре в самите нас. Една от интересните мисли на учителя тази година е следната. Най-напредналите духове между славянството са светите братя Кирил и Методий и цар Борис Покръстителят. Учителят е загатнал, че свети Иван Рилски се явил втори път в плът, пак в България. Учителят Бейнса Дуно от Георги Томалевски. 21 глава. Годините от 1909 до 1915. Изминали са само 37 години от освобождението на България от отоманско иго. Животът, битът, уредбата и нравите на народа са горе-долу същите, каквито той е имал през робските години. Българинът има една черта, която съставлява и една от добродетелите му. При каквито и условия да се намира, каквито и режими да тежат над главата му, той не променя домашния си бит и навиците си. Може да му говорят всякакви оратори и съмнителни книжовници за неговото добро, но той пропуща думите им през много едро сито и задържа само някои от тях. Той запомня това, което е предварително преценил за себе си, и тук-там това, което е оценил по сърце. Това е причината, поради която някои мислят, че българският човек приема всичко, търпи всичко и вярва на всичко, което му се казва. Че търпи, това е истина, но че вярва е голям въпрос. За българина казват, че няма религиозно чувство. Това не е съвсем истина. Той е склонен да приема вярата в известен смисъл, дори и във формата на своеобразен мистицизъм, но на поповете много не вярва. Той прави с тях хумор. Тази резервираност му е пречила да вникне в словото, защото никой не му го е казвал ясно, по-човешки, както се говори между народа. Тази е причината, че много люде из народа, където стъпи учителят, отвориха сърцата си за неговото слово. Грамотни граждани, чиновници, занаячии, запазили благочестието на своите родове и жадни за истината селяци със здрав природен разум, а по-късно и млади хора, завидно интелигентни синове и дъщери на патриархални семейства, приеха думите на учителя като нова свежа струя в живота си и се наредиха между останалите да слушат пълното с живот слово. Такава смесена, нехомогенна по происход и култура, по обществено и материално положение, но хомогенна по духовния си строеж аудитория, учителят пося семената на една по-нова и по-опростена външно, но по-задълбочена вътрешно форма на Христовото Слово. Казвам Христовото Слово, защото учението на Бялото Братство се отличава от някои други многовидности на окултизма по това, че в основите си, макар да приема трите постулати на окултната наука – еволюцията, прераждането и закона на кармата, остава задълбочено и езотерично тълкование на Евангелието. Макар че по тези основни принципи на учението ще стане дума и по-нататък, нека още от сега да кажем, че всички религии и учители до появата на Исус от Назарет, който е Христос, включително и целият Стар Завет в Библията е подготовка за идването на Христос. Учителят на Бялото Братство научи своите ученици да вярват не само в Христа, разпната го, но и във вечно живия Христос, словото на когото се мъчат с големи усилия върху себе си да го направят практика във всекидневния си бит. Те са научени да мислят, че учителите на човечеството до Христа са възвишени човешки души, превъзмогнали всичко, извървяли трудния каменист път на еволюцията и станали светила на дадени народи.
но Христос е дошъл направо от сърцето на вечния, вездесъщ и необхватен в човешката размисъл Творец. Христос е Син Божий. Той е една синтезирана същност на Твореца, за да може да мислим по някакъв начин за този Творец, тъй като без Христа никога не бихме се домогнали със своята размисъл до безпределното, което има безкрайно много дименсии и необозримо величие. Така работи учителят от 1900-та до 1915-та година, когато България ще се намеси в Първата световна война. По-късно тези събори бяха подновени от 1922 година, която остана като една от забележителните години в живота на братството, тъй като през тази година учителят откри окултната школа. Тази школа пое в себе си всичко, което предстоеше да се извърши от братството, а то е така грамадно, толкова могъщо и старателно скрито от тривиалните погледи и приказки на всички хора на тогавашното и по-късните поколения, които нямат понятие от духовен живот. 1909 година. Широка стая, одая, с типична скромна провинциална мебелировка в дома на честни и предани български люде. Присъствуващите се насядали или по миндерите, по слани стакани или влакнисти черги, или по дървени столове. Веригата, както се нарича бройката на поканените да присъствуват на събора, е от 27 души мъже и жени. Преминали са ранните утринни часове. Молитвата е прочетена, изпяти са две или три песнички, все така едногласно, с предано чувство на обич и смирение. Учителят седи зад малка, покрита с бяла такана покривка, масичка. На масата е Библията, от която той вече е прочел глава и почва да говори по някои избрани стихове. Той е бодър, вдъхновен. Косите му са в началото на онова посивяване, от което лъха благородство и достоинство. Смирението, казва той, за което става реч прочетения стих, не е ниско поклонничество, а велика добродетел. Човек без смирение е като гол планински връх, на който нищо не расте. Може да има слънце, но на този каменист връх нищо не се ражда. Само понякога там може да прилети орел и нищо повече. Оня, който има смирение, знае великата тайна на слугуването. Който знае добре да служи на другите, е най-близо до любовта. Слугувайте на всички ваши близки. Слугувайте на жена си, на децата си, на всички. За да обърнете към Бога един горделив човек, потребно е да го свалите от високото му място в долината на смирението. По-нататък учителят казва: сиромашията и болестите са символи. Богатството и здравето са също символи. Грешникът прилича на вълк. Колкото повече го храниш, толкова повече той хапе и става зъл. Грехът е онази сила в природата, която демагнетизира атомите. Здравето има отношение към тялото, щастието към душата, а блаженството към духа. В плътта, в света и в дявола трябва да търсим своя враг. Не се заемайте да се борите с плътта, с греха и с дявола. Единственото, което можете да направите вместо да се борите, е да поставите на лошата мисъл и изкушението една добра мисъл. Намразиш ли някого, ти без дори да съзнаваш това, му изпращаш лоши мисли. В такъв случай събери се с приятел, поведението на който е диаметрално противоположно с живота и поведението на оня, който си намразил. Тогава добрите мисли и чувства, които храниш към добрия човек, ще влязат в борба с лошите мисли и чувства, които пращаш към неприятния за тебе човек, и така ще останеш неуязвим. Едно от най-лошите качества у човека е лицемерието.
Ако държите в себе си затаена мисъл, кажете я. Лицемерието е храна на дявола. Не му давайте своите блага. 1910 година. Две от мислите, казани на срещата през тази година, са следните. Волята от човека, която е необходима за преодоляване на появяващите се препятствия, е сила. От френологическо гледище във волята влизат като елементи твърдостта, упоритостта, смелостта и настойчивостта. Втората мисъл, която може да се счита и като принцип в учението, е, че грешниците се мъчат. Тези, които се стремят да напреднат, се трудят, а тези, които помагат на ближните си и съдействуват за тяхното развитие, работят. От тази последна сентенция в словото на учителя следва да се изяснят същинските съдържания на думите мъчение, труд и работа. Според тази класификация на учителя, много малко люде на този свят работят. Изглежда, че в тази еволюционна градация човечеството е достигнало най-много до труда. 1911 година. Срещата през тази година, за разлика от миналите две срещи, е наречена събор. Заседанията на събора стават в колибата на Войнов, а в колибата на бустанджиите е формирана горница и трапезария. Съборяните през тази година са 31 човека. След като учителят прочита нещо от материалите на първото събрание, дава наставление да прочитат 14 глава от Йоанна, като дава и ред тълкования и напътствия. При това той надълго обяснява значението на молитвата като средство за влизане в общение с Бога. Той посочва и примери за силата и могъществото на молитвата. Говори за чудесните молитви на Мюлер и Тайлер. Накрая учителят дава наставления за изграждане образа на ученика и някои разяснителни бележки за някои принципи в същността на учението. 1912 година. На тази годишния събор, който се състоя от 12 до 21 август, пак във Велико Търново, присъствуват освен поканените миналогодишни съборяни още нови 17 души. Характерното в този събор е разглеждането на книгата «Заветът на цветните лъчи», издадена повторно през същата 1912 година. И сега продължават напътствията за изграждане образа на ученика в духа и изискванията на новото учение. Тези напътствия са дадени в конспективна изисканост. 1914 година. През миналата 1913 година, поне напълно изяснени причини, събор не е имало. Вероятно положението в България във връзка с фаталната междусъюзническа война не е било подходящо за подобни събирания. Срещата през 1914 година става от 10 до 18 август, пак в Търново. И на тази среща учителят въвежда учениците в същността на Христовото учение, истините на които са основните принципи на окултната школа, която учителят открива по-късно, през 1922 година. 1915 година. Срещата в град Велико Търново трае от 4 до 8 август. През тази среща става дума за създаване класове и разпределение на учениците в тях. На 8 август 1915 година учителят бива повикан в комендантството поради обявеното военно положение и съборът е прекъснат.